Делегацията се срещна с заместник министри на земеделието, представители на административните и ветеринарните органи и посетиха българо-турския граничен контролно пропускателен пункт Капитан Андреево. След посещението, председателя на комисията Анит Тилимец заяви, че е удовлетворено от посещението и отбеляза, че Капитан Андреево е един от основните портали за автомобилен износ на живи животни за трети страни. Тилимец допълни, че въпреки усилията на местните власти, Неправителствени организации за хуманното отношение към животните са на лице нарушения при транспортирането. Продължителността на транспортирането често е твърде дълга. Животните са млади, за да пътуват безопасно, липсва достатъчно вода или храна и са налични проблеми свързани с топлинен стрес поради високите температури в региона през летните месеци. Делегацията беше информирана също така, че наличните съоръжения за почивка на животните не се използват систематично. Големият поток на живи животни през българо-турската граница е проблем, с който българските органи не могат да се справят сами, особено като се има предвид фактът, че много малко от изнасяните животни са от български стопанства. Тази мисия ни помогна да видим по-ясно, че страните членки трябва да координират по-добре контрола на транспортирането на живи животни в рамките на Съюза и че Европейския Съюз се нуждае от актуализирани правила за защита на тези животни, заключи председателят.